Така че ще трябва да припомним един от основните скандали с политически привкус и това са странните обстоятелства, съпътстващи излизането на Кирил Петков от ръководството на неправителствената организация "Да запазим Корал", преди да поеме поста на министър на икономиката преди 3 години. За целта по електронен път бяха изпратени няколко документа към Търговския регистър, където трябва да се отбележи тази промяна. Атанас Русев, председател на въпросната организация, представя какво точно се е случило тогава. Попаднахме на тези факти, които извадихме от Агенцията по вписванията. Това са поредица от документи, които са определено фалшиви. Всички тези фалшиви документи, те са вътре с фалшифицирани подписи, с невярно съдържание са самите документи. Всички тези документи са подписани с електронния подпис на Лена Бориславова и са входирани в Агенцията по вписванията, за да се смени управителния съвет на Сдружението "Да запазим Корал", на което аз съм председател. Но се оказва, че Русев си е нямал понятие за това действие. За това нещо изобщо никога не сме говорили. И когато ни извикаха в ДАНС, аз бях изумен, защото там ми показаха един документ, едно пълномощно, на което аз започнах да чета, нали? Видях, че пълномощното е за Лена Бориславова от мое име и видях под него моят подпис фалшифициран, изкопиран от спесимена за подписи в Агенцията по вписванията и дори си личи как самото квадратче, нали? И аз просто бях изумен, като прочетох името на Лена Бориславова. Така се оказва, че самия фалшификат е бил направен доста некадърно, но това не оправдава нещата. Оказва се, че не само не е говорено с Русев, а той даже не познава изобщо Лена Бориславова. Първо, Лена Бориславова не я познавам. Не съм я виждал. Не съм говорил с нея по никакъв повод. По телефона не съм говорил с нея. И беше просто за мен изумление, когато видях, че Лена Бориславова си извадила фалшиво пълномощно от мое име да се разпорежда с Сдружението "Да запазим Корал". Така наречените метаданни на фалшифицираните документи показват, че цялата операция е извършена от лаптопа на Никола Минчев и принтера в офиса на адвокатското дружество на Лена Бориславова и Никола Минчев. Разбира се, тук става дума за документна измама, която не цели някаква финансова изгода, а просто нейната цел е да спази условието за поемане на министерски пост. Това е така, понеже за подобен пост лицето, което ще го заеме, трябва да не членува в фирми или неправителствени сдружения. Разследващия сайт Бърт получава информация за този фалшификат още преди 2 години и те извършват разследване както на метаданните на електронната комуникация, така и извършват разпит на свидетели, т.е. на останалите членове на ръководството на "Да запазим Корал". Естествено се поставя въпроса защо този скандал излиза точно сега, преди изборите. Обяснение по този въпрос дава самия Асен Йорданов, ръководител на разследващия сайт. Същия ли щеше да бъде ефекта, ако това нещо се беше появило 2022 година в журналистическа публикация или сега, преди изборите? Значи ефекта не може да бъде такъв, само да се появи в журналистическа публикация, защото виждате каква истерия от опорки се ръсе навсякъде. Запашани, някакви тотални глупости, които целят да подменят темата. Ние искахме да минем по пътя на институционалната разработка. Тоест да се провери, да се валидира тази информация от официална институция. Отидахме в ДАНС, защото прокуратурата... Колко пъти сте го правили обаче във ваши разследвания? Защото вие като журналисти знаете, че вашата работа и нашата работа е, когато знаем за нещо, което е наредно, да го кажем веднага. Точно така, само че ние имахме съмнение, че в агенцията по вписванията е имало намеса и се опасявахме, че там нещата могат да бъдат... Но на ДАНС и на прокуратурата вярвахте? Не да вярваме.
Това са официални институции, които трябва да валидират тази информация. Защото ако аз изтегля един документ от агенцията по вписванията е едно, ако отиде ДАНС и го изтегли, вече има процесуална стойност. Това е различно нещо. И оставихме 9 месеца прокуратурата да си свърши работата. Дадахме им шанс, така че те наистина да стигнат до някъде. Сега, разбира се, проблема е, че нито ДАНС, нито прокуратурата не стигнаха до никъде и има сериозно подозрение, че просто са си затваряли очите поради политически причини. Естествено е да чуем и коментара на самия Кирил Петков по този въпрос. Чуйте. Което мога да кажа е, че ДАНС видяха явно като огромен национален риск моето излизане от едно зелено НПО, което има 0 лева за една кауза Плаж Корал, която всъщност се постигнахме и тя не може да се застрои. Сега, разбирам, че са подигнали досъдебно производство. Ще съдействаме и на прокуратурата, и на ДАНС, който ни покани, защото никой не е над закона. Много бих искал да коментирам в детайли, но понеже аз лично нямам доверие нито на ДАНС, нито на прокуратурата, няма да влизам в детайли. Но едно съм сигурен, че когато преди 3 години аз съм излязъл от едно НПО, зелено, за което съм се борил да спася един плаж, 3 години по-късно това да излезе в общественото пространство 40 дни преди изборите е нищо повече, освен компромат. Сега в това доста кратко изказване Петков си противоречи няколко пъти. Първо казва, че е готов да съдейства на ДАНС и прокуратурата за разкриване на истината, понеже това са институциите, които трябва да разследват. И веднага след това казва, че до каквито и да е заключения да стигнат тези организации, той не им вярва, което разбира се е очевидно противоречие. След което казва, че даже информацията да е вярна, тя е компромат. Проблема е, че този компромат явно е истина. И в този случай тази истина очевидно показва нарушаване и неуважение към правовите норми в нашето общество. Това, разбира се, е сериозен проблем за един политик, който се бори за управление на държавата. В цялата история е замесен и Никола Минчев, понеже цялата фалшификация е извършена от неговия лаптоп. Нека чуем и неговата реакция. По никакъв начин не съм участвал в казус с описването на Кирил Петков от управителните органи на Да запазим корал. Работил съм по предходни казуси на Да запазим корал, така че няма как да кажа откъде се появява името ми в данните на документа. Прокуратурата свързва ли с вас? Не са се свързвали с мен, но изразявам готовност в първия момент, в който прокуратурата, разбрах, че районна прокуратура е образувала досъдебно производство, в първия момент, в който пожелая да дам показания при тях. Сега на нас господин Минчев ни изглежда доста честен човек, така че хич не изключваме възможността Кирил Петков и Лена Бориславова да не са му съобщили изобщо за това, че използват неговия лаптоп за своите операции. Цялата история е доста абсурдна, понеже е ясно, че ако Кирил Петков иска да излезе от ръководството на тази въпросна организация, нищо не може да го спре. Но това изисква да спази някои правила, като това да съобщи на ръководството и колегите, че напуска, да се изпълнят определени документи, нещо, което отнема както време, така и организация. Но Петков и Бориславова са решили да спестят всичко това с една уж невинна фалшификация. Освен скандала с подела, генералът Атанас Атанасов, опитен конспиратор, коментира и скандала с дружеството онова в защита на Корал. Вчера сутринта изгледах всички сутрешни блокове, вечерните новини, всичко започваше с скандала Корал. Какъв скандал има? Фалшифицирани подписи. Евентуално. Вижте, всички са фиксирани сега върху формата. Дали има фалшифицирани подписи, някой трябва да го докаже. Но не чухме някой да отрече заради това. Но какво е съдържанието? Аз не знам. Вижте, тук има и един много важен момент. Има адвокатска тайна.
И не може адвокатската тайна да бъде разпространявана публично. Но какво е съдържанието? Едно лице, в случая Кирил Петков, искал да напусне една неправителствена организация. За това става дума. Тук няма пари, няма корупция, няма някакви дялове, няма нищо такова. И сега това, че закона изисква някаква специална форма, е нещо различно. Ами не е различно. Да нарушаваш закона е беззаконие. В опит да вкарат още една тема насред останалите теми, малко да отклонят вниманието от митници и от всякакви проблеми, които имат, те решиха да употребят ядрено оръжие. И то срещу нас. Ами да свалиш председателя на парламента, като политически акт е в политиката. Да, още повече. Защото то няма практически смисъл. Очевидно няма да бъде избран нов председател с ново мнозинство, защото обикновено за това се сваля председател на парламента. Истинската причина, за да тая драматургия вчера с свалянето на Росен Желязков да се случи, е това, че те търсят кризисен пиар. Кризисен пиар, за да излязат от темата с пуделите, пачките, митниците, контрабандата, връзките им с контрабандисти и така нататък. И фактът, че излезе информация, че при Асен Василев в Министерството на финансите въпросите контрабандисти са влизали на няколко пъти с личния им шофьор, без да се регистрират официално в Министерството на финансите. Не е вярно, но информацията, която изтича, сочи друго. Ами като сте с 63 депутата, защо сте взели цялата изпълнителна власт? Нещо не ви ли идва на акъла, че е малко сбъркана тая работа? Какво е това? И сега ми се очудили и на всичкото отгоре се позволяват да си че 10 месеца им крепим и им подкрепяме глупостите, защото 2/3 от нещата, които правят в управлението са глупости, шурубаджанащина, корупция, контрабандни канали, които се видяха сега и това е цялата работа за господин Желязков. Асен Василев, сега Бойко Рачков, че се снимал с хора, които са обвинени за контрабанда, но те ходили и при Асен Василев. Какъв е и накрая, дайте да свалим Росен Желязков, за да малко да може да поговорим и за нещо друго, па и здравната каса им взели 8 милиарда. Първо, ние нямаме никакво решение дали след изборите изобщо ще говорим с тях и на какви теми. На второ място, ние много ясно сме стигнали до извода, че след изборите България трябва да има нормално правителство. Не ексцентрично, не екстравагантно, не правителство на загубили. Политическо правителство, в което първата политическа сила доминира, в което вероятно ще бъде коалиционно, с коалиционно споразумение и с ясно поемане на политическа отговорност, както от страна на партиите, които участват, така и от страна на хората, които са излъчени за министри. Но вие с госпожа Бориславова едно и също казвате. И тя казва да подпишем споразумение. Не споразумение, политическо правителство. Когато казвам политическо правителство, имам предвид ярки политически фигури, а не хора, които служат за параван, за да може Асен Василев да си върти далаверите. Това казвам. Това с пачките и с пуделите и с Бойко Рашков, преследващи биещ журналисти по коридорите на парламента, не могат да го скрият. Колкото и опити да правят за това, както и да сменят непрекъснато публичната тема, това ще продължава да се когато има приоритети пред държавата, когато тези приоритети съвпадат. ППДБ нямаха никакъв проблем да работят с ДПС и с господин Пеевски включително. Дали, там изразите за скутове, кафете и така нататък. Тоест не е проблем, така ли? Вече. За ППДБ очевидно не е проблем. А за вас? Какво значи за нас? Дали за вас е проблем? Ние сме политици, не сме тук да се харесваме, обичаме и да разсъждаваме върху неща, които са вторични, когато става въпрос за определени приоритети пред държавата. Когато трябва да приемаме решение за военно-техническа помощ за Украйна, ние ще разчитаме на определени гласове. Тези гласове включват и ДПС. ДПС имат ясна позиция по въпрос. То ми звучи като конфабулация това. Това е един термин в медицината, който илюстрира липсата на памет, т.е. загуби, празноти в паметта, които запълваш или с несъществуващи събития, или с събития, които са минали и са от друг период от време. Сега тук тия неща са, как да кажа, много странно звучат. Няма как един файтон от хора,
които са събрали да диктуват какви ще са правилата в политиката и коя програма ще се следва. Това е втората политическа сила. Факт към момента. На 9 юни хората ясно ще кажат коя програма ще изпълнява правителството, което ще бъде съставено. Така че толкова много налудности вече съществуват в политиката, че на мен ми се струва съвсем нормално и логично следващото Народно събрание да направим едно предложение да има постоянна комисия за правата на психично болните. Считам, че има неща, които човек трябва да има някакъв нормален разум, ако иска да остане в политиката по-дълго време. Иначе такива скачания от теза в антитеза са пагубни. Той взема решение с ДПС, трябва да питате тези, които са пили мазно турско кафе. Тези хора трябва да попитате кой взема решение с ДПС. Това, което аз мога да кажа за Кирил Петков е, че на всички вече стана ясно, че той е паднал като че ли по глава от гърба на господин Борисов. Просто нещата, които говори преди обяд и след обяд, нямат логическа връзка помежду си. Това пак се изучава от медицината, но да не прави преданието толкова медицинско.